Добре, започваме. Всичко е нагласено. От колко време не сме правили видео, викаш? Хоп, чакай, пусна. Здравейте, аз съм Сава, а вие сте с Гледай Ве. Защо съм пуснал звука на това? Трябва да чувате мене. Да, определено сме изгубили тренинг. Снимаме. Сериозни сме. Мина цяла година от последното ревю. Не правиме клипове, но изпратихме наш кореспондент. Имаме кореспондент вече, без да правим клипове. Фрида отиде и гледа за нас една медийна прожекция този вторник, чийто трейлър върви, така че доста подсказки ще мина, докато аз успея да изчета това, което тя ни написа като ревю, защото не успях да го наизуста. Тъп въпрос е, обичате ли вампири? Тъп въпрос е, защото разбира се, че всички обичат вампири. Как няма да обичат вампири? Те са и затова толкова разпространени в масовата култура. Само 3 филма мисля, че имаше миналата година, като в един играеше Николас Кейдж. И то вампир. Затова знаем колко е лесно да се изгради образа всъщност на вампира в един филм. Но колко е трудно този живот да има образ. Схванаха шегата, нали? Аз не от първия път. Но по темата. Абигейл. Малко подсказка. Хорър филм. Заслужава си. Всъщност наистина си заслужава филма. Само трейлъра човек като види и се заинтригува, а това го казва човек, който го е видял. Това е филм, от които очакваш заявка за хорър. Кръв. Ужас. Но получаваш и много повече. Създателите му, Мат Бетинлен Опин и Тайлър Гилет, които всъщност са създателите, режисьорите и написах 6, както и други хорър филми, смесват жанровете, за да създадат уникално кинопреживяване и настроение в този филм. Започва като бирджийски, криминален, може би и екшен, може да кажем в началото. Анонимни похитители, всеки с типична роля, тук вече сме в другата част, Барби Хакер, Люлински Бек, голям и глупав, емпатична и опасна и шефът на групата, който е зъл, просто зъл. Това са похитителите на една малка, сладка балерина, която очевидно е дъщеря на много богат човек. След похищението започва отмятането на хорър нещата. Отиват в далечна, мрачна, страшна къща, взимат им средствата за комуникация, най-вероятно причина, дават им прости инструкции, които няма как човек да ги сбърка, и започва страшното. Колко време това е на екрана? И започва страшното. Но дали всъщност наистина е страшно? Още не сме преминали към хоръра, сякаш, въпреки че сме тикнали нещата. Диалогът някак си не го позволява. Има добър черен хумор, който се връзва с динамиката на сцените, персонажите. Репликите са къси, кратки. Позволява ти да влезеш в историята. Дори да си харесаш герой. Може би повече от един. Образите са изградени по един комиксов Марвел начин. Леле, от кога не съм бил пред камера? Забравих си думите. По един, както казахме, доста прост и елементарен начин, където няма какво да сбъркаш и да се чудиш каква може би е мотивацията на този човек. Това ги прави и лесни за харесване, да се асоциира, може би, зрителя с някой от тях. Представени са много добре, каста е селектиран подходящо. Актьорите, които макар и с привидно клиширани плоски герои, за които са каснати, придават дълбочина на своите персонажи. От тях Дан
Стивънс и Алиша Файер със сигурност спечелиха овациите на нашия кореспондент. Кевин Дурант играе също гигантския наемник, както казахме, голям и прост, който сме го виждали да играе в много други филми. И че аз не се сетих нито един, трябваше да го гълна. Успява да го направи симпатичен, по някакъв си чаровен начин, най-вероятно за този екшен. Катрин Нютън има героиня, която прави почти неусетно преливане в развитието си, подчертавайки героят на Алиша. Не мога да си представя някой да липсва от историята на филма. Наистина. И изглежда, че просто синергията на тези персонажи не върви да махнеш някой от тях. А каква е история? Отвлечената балерина е вампир, за който не се е сетил. Похитителите са похитени. Къщата е капанът. Причините криминални отново. Малко те кара да се замислиш кой е лошият. Всички. Само трябва да нюансираме кой да оцелее накрая. Кой ще оцелее? Още в началото се разбира. Не е чак толкова сложен филм. Но докато стигнем до там, историята се разгръща нишка по нишка. Правят се сделки, всяка от които е предпоследната, нали? Докато сюжетът не направи пълен кръг и не сглоби логически цялото. През цялото време си играеш човещината и чудовищността, от първи път, на вампира. Но и на човек. Абигейл е колкото малко момиче, с проблемите на малко момиче, толкова и столетен е мъртъв, с всичките способности и умения на такъв субект. Буквално всички. Хайде да не спълваме. Може да лети. Останалите са колкото криминални професионалисти, толкова и обикновени хора, които правят обикновени човешки грешки и си носят и последствията, и греховете за тях. Стилистиката, която отгражда тези герои, е също малко изненадваща. Сцените са в толкова светлина. Цветовете са от цялата позната палитра. Сякаш между жълто, черно, синьо, зелено, сиво и тъй нататък. Къщата е типична призрачна. Но стаите са направени с дървена ламперия, натрупани са с красиви старинни мебели. Разбира се, кухнята, басейнът и залата за наблюдение приличат на морг. Защото това са определени чисто хорър места. Останалите стаи носят съвсем неутрално, може би, усещане. Донасят Останалите стаи носиха съвсем друго усещане, което донасяше повече за интригата. Може би в коя какво ще се случи. Общо взето филмът да стане хорър, да направи още една крачка към ужаса и се връща в трилъра и екшън бойните сцени. Финала стигаме по един завъртян от интрига път. И там вече имаме класическата препратка към оригиналното вампирско зло. Граф Дракула. Който тук Кристофър Лазар, не знам кой е този Кристофър Лазар, някой от персонажите, кратка роля изиграна толкова грандиозно от Матю Гуди. Отново нямам идея кой беше той. Но като го гугълна, наистина всъщност си прилича на вампир. Играва е в доста интересни филми, доста така стегнат младеж. Така, Абигейл става дъщерята на Дракула в очите на зрителя. Неговото присъствие на финала затвърждава нашите подозрения, но дава по-независим живот на Абигейл. Макар и част от света на Дракул, този малък танцуващ вампир, симпатично момиче, е способен на свои чудовищни чудеса.
Дали всъщност тук не виждаме малко от формулата на Марвел, класически герои, персонажи. Чакай, ще пусна пак. Класическите персонажи да им дава ново младо лице, което да може да се използва и за напред през годините. Може би някой иска да си направи собствена монстър вселена. Всички знаем как това може да се получи. Хорър монстър вселена. Може и да се получи. Та, филма излиза, ако всичко върви добре с монтажа, утре. Тоест днес, когато пускам клипа. Филма е на 2D, 4D, не знам кой би искал да го гледа, действа му друса по седалката, с субтитри. И е хубаво да споменем, че, ако някой не е забелязал от трейлера, който върти тук, е много кървав филм. Много кървав. Така че, ако не си падате по това... Здравей! Това е едно от нещата, с които съм взет. Та много кървав екшън, може би, така да е, хорър екшън, та не е за всеки. Но всички знаем, че хората не обичат да гледат препоръките. Така че, гледайте го, какво толкова? Може и да не ви хареса, може и да ви хареса. Това беше нашето ревю. Изгубил съм тренинга. Добре, оставям те. Хоп. Аз отивам да сглавям и да репетирам за следващото ни ревю. Което кой знае кога ще се случи.